незаконно притежание на марихуана. Не, напиши му го един път. Е, не знам, ваша преценка. Ваша преценка в гаража. А защо ме спряхте, господин Ферманес? Защото Защо? желаете да прикачите. А, но вие след това дойдохте и директно насочихте вашето служебно оръжие към мен. Не беше оръжие, беше тизър. Няма да насоча Това служебното ми оръжие, което е глок. тизърът пак е оръжие, господин. Аз съм се Да, съмничал. да, Добре бе, един път да ме оцелите с него и си бях но аз пътя. не бяхте останали на место, нямаше да ви гоня, сеща ли се? Ако бяхте слезли, аз нямаше да ви тизнам. Освен ако тръгнете да бягате, тогава бих ви тизнал. Сещате ли се? Това аз не мога да го разбера. Вие подбудихте страх в мен. И като подбудите страх към вас, по-добре е слезнете от автомобила да си дигнете ръцете, отколкото да тръгнете да бягате и да стигнете до това положение. И да бехме се знали в по-добро положение ли ще да е? Слушай, казахте ли нещо до сега? Да, казах Да, го. да, питам, ако А, дори да бяхме слезнали, дали щяхме да сме в по-добро положение и колко по-добро положение ще да е? Ами, ще да е много по-добро положението. Като вие пак, аз не чух една явна причина. Той говори с мен по телефона, той нито знае там какво се случва, нито нищо. Ама, добре, слушай сега. Поставете се на наше место. Така, ние... Аз затова застанах Слушайте, там, за да мога да евентуално да го помогна, защото разбрах, че вие сте тръгнали да го гоните без да има някаква основателна причина. сега ще ви обясня. Поставете се на наше место и вие правите, примерно, вие едното сте полицаи. Правите гонка на едно иси, черно. Това иси почва да пуши. Изпушва на едно место, тръгва да бяга пеша. И докато бяга пеша, се явява за това лице. Не, примерно, аз се явявам с друг автомобил. И тръгвам точно към лицето, което слезе от исито. Така. И като тръгвам към него, почвам един вид да се бутам, за да може да се качи при мен. А момчето си тук какво е направил, да сте тръгнали да го гоните? Аз да ви питам. Може пак, че е много търговеците страни. Господина с Исито какво е почел да прави? Аз да попитам. Господин беше забелязан в район, където се разпространяха наркотици, след което започна да бяга без абсолютно никаква причина от Да, нас. На мен ми е по-интересно защо е направил такава зона точно на местото на плажа. Какво не мога да отива на плажа? Само малко, колега. И в усилията на първи слушам. господин, в секунда, в която почвате да бягате без причина от нас, това нашата глава веднага сигнализира, че ви бягате Закон с притежание причина. на марихуана, само това са ми глобите. Добре. Да, Окей. да. Те бягало ли всъщност? Какво? Ако сме полицаи, просто го И хванали. двамата, и двамата. Също, което му писам другия, просто поедно. И така да си да обясна. Ако бяхте на наше место, според вас, какво бихте направили? Бихте ли ме убили? Там, където срещнахме това лице с силото облекло, беше някаква равна уличка, буквално. Окей, толкова път го приемам, обаче следващия път ще отпорвам до последно. Добре, нямам проблем. И няма проблеми сега по-скоро, ако желаете господине във И вашата сега, ако желаете, ама в Не, момента... защото аз не намирам причина, ето аз ви Да. обяснявам.
човека с сивото облекло говореше с мен по телефона и ми разпраши, че минава просто полицията при него. Обаче бива полицията при него, той почва да се шашка. Аз това ви обяснявам. Няма какво, той може да просто някаква интуиция да има, защото той бил в други градове. Господа полицай, колко време ще се дава тук? Тук няма да Да. Господа полицай. И господин Помагаме полицията. Защото Ало? Такси, коте. В родната милиция седа повече от 20 минути и никой не ми обръща внимание. И сега Къде си, бе? в килиите и сега отивам на билетче, защото това няма как да стане просто, така. сега ще ги оправя. Момент. Сега ще ги да оправя кажа. с родната милиция. Няма такива, да не казвам какви. Къде го сложиш бялото на бялите дрехи? Признаваш ли се за това? Кажете, господине, що става? Ами, Скажете. седа тук от 20 Аз минути, не строя, никой не Мира. ми обръща Вие ли внимание. взехте нещата по-рано? Не, с другата колежка. 20 минути Коя седа друга? тук, 20 минути. 20 А, добре, минути. кой ме поел случая? Окей, бях. Случая беше, че ме задържаха след гонка от полицията и 20 минути никой не ми обръща внимание, не са ми предложили вода, не са ми предложили храна Господин. и съм задържан тук като куче. Хвърлен По-рано, на Не знам. улицата. Случай, господине. Моля? Не знам кой да ви е поел случай, кой ви е докарал. Сега ще се разбереме на другото място с него. Или тех, или не знам кои. Седите си Ама, отвънка. кажете ми, за да мога да се Аз да консултирам не мисля, с че ги познавам. колегите. Седиме тук на лав му. Жена или мъж беше? Това Това искам да знам. колежка, Жена или мъж беше? Новото управление. И И седите седиш отвънка и си лафите там 6 човека, аз седа тук като кучетата 20 Сега, минути. вие господин какъв сте? 20 минути. Адвокат е Как- и Разбирате ли? се Адвокат. Един колега с розова коса ли беше? Добре, затормозявайте се някъде. Мъжете се преблади са. Има и Не тук мъжки на цветове. книгите. Да, признавам се за виновен. Да, трябва да помага на другар, да няма никакъв проблем. Пишете се. Но ще да оправи с лицето с сините дрехи, не знам какво беше случило. На какво те хванаха? Здравейте, господине. Ами значи след гонка ме хванаха и ме хвърлиха тук 20 минути. Нито са ми предложили Нали, че вода, може само да нито дигна адвокат. телефон? нито храна и без да преувеличавам, 60 наистина ми секунди. са 20 Мирандата Ако искате ви си беше ли възползвате. прочетена? Моля? Добре, супер. Запознаха ли ви с правата ви? Само да ми кажете къде се намира Ами, този документ. Това обяснявам, че 20 минути Искаш си ли да седа ти тук като обясня? куче. Ако Сега. искаш пак да Добре, Добре, имате ли часовник, нужда от това е храна, вода или медицинска Google помощ? едно. благодаря след 25 минути. Този часовник нямам имаш нужда от вода, условно храна и медицинска на помощ. електронен часовник, имаш Това документ. трябваше да се случи Там доста имаш отдавна, свидетелски не сега. показания. Добре, Тези може ли да свидетелски ми показания кажете пишеш. точно какъв е случай? Случаят Смисъл, имаше гонка с аз, полицай. твоето име, Само ще ви помоля да викате малко. убийство. Чувате ли ме сега? Сега да. Една секунда. Сега Сега да, чувам ви, да. имаше гонка с полицай, при което на мене ми стана лошо. И като се събудих Нали? след една минута, аз написах даже нали там, като се събудих след една минута, те направо ме задържаха. Окей, докараха ме тука, хвърлиха ме и без да преувеличавам, 20 минути виса тука, без да ми е предложено адвокат, храна, вода и на всичкото отгоре, една секунда, че си забравих Не. мисълта, да, на всичкото отгоре, е там, седят 26 човека и се правят, че не ме виждат. Кой? Е там. На Молав и Моабет. Добре, Аз ви ги елате с мен. Винаги за притежанието на марихуана. Дайте ми само една лична карта. Ма да влезе ли, че така на вратата? Аз ви казах нещата. Една от вас. И малко се напрегнах, ще ме извинявате, ама то няма как. Кое по-случва с близнака? Ама господине, Може те ли даже малко не знаят, информация? те даже аз не знаят, те не знаят кой съм, тъй като те не са ми искали документи. Ясно. Еми, добре. В смисъл, положението отива на Няма мене. смисъл да те задържаме тук, защото нямаме основателна Грешки, причина но да те го не ти направим. дадох Човек, аз седа 20 минути тук. това, Направо... марихуаната. Съжалявам за загубеното време. Не, това е скандално. Родната милиция има някакви читави, ама другите са направо не ми се коментира. Разбирам напълно, Караха ме съжалявам. там и ме заебаха. Добре, Нема направи са, снимки, направо прави билетчето, доказателства. направо... Не знам вие как се казвате, ма Евала Готи сте. Джон Готи съм с приятно време. Джон Готи. Ти не
Не беше ли краймче? Моля? Не бяхте ли крайм? Или се бърка? Не, Какво да съм бил? Крайм. добре. Не. Няма такова нещо. Имате и един колега Аксел Смит. Имаме. Да му стиснете Това ръката. е Георги Павлинов. Добре. Направете пак. Свободен сте тогава. Съжалявам за причиненото неудобство. Няма проблем. Вие сте готини. Откъде мога да излезна, господина? Ето тук е вратата. Благодаря ви. Беше. Всичко добро. И на вас. Бъде питам всички колежки, кои някой да е претърсил някакъв човек, който е бил взимал някакви неща. Скандална Има ли бастуна? Скандална полиция.